На сцената, Яна, хайде, ела, приятелко. Ти кога имаш имен ден? Не знам. Не е ли нейният ден? Не. А кога? Майка ти вика тогава, тогава това ли е майка ти? Да. Здравейте! А това е сестричка ли ти е каква? Здрасти, сестрички! Как се казва тя? Алекс. Майка ти какво работи? Реклами. Верно? А откъде сте? От Пловдив. Мой любим град. На колко си години ти сега? На 5. А сестра ти на колко? На 6. Коя е по-послушна от двете? Алекс. Тя ли е по-послушна? Да. А ти си беладжийката? Да. И какви бели правиш? Аз се издай. Ами, дразни сестра ми. Оля, горкичката, тя за това ли плаче? Да. Хубава, баща ти какво работи? Работи метали. Продава метали? Да. Или приема метали? Продава метали и мрежи и железа. Охо, сериозна работа. Хубаво, добре, кой е по-главен във вас тогава? Кой командва? Мама се прави на кралица, а тат се прави на крал. А и двамата командват. Да. И как си викат? Майка ти как се казва? Вера. А баща ти? Иво. Той как и вика Галено? Вера. Така ли вика? Вера, сериозно, кралица Вера. Верче! Ваше величество. Да. А тя как му вика? Иво. Ама и тя ли ваше величество? Да. Иво! И хубаво. Двамата ви командват с вас. Да. Сега разбрах. Ето ти микрофона да чуем. Ти с какво? Като поданница на едно такова кралско семейство, развеселяваш царя, царицата и принцесата. Песничка ли стихче? Стихче. Давай, силен глас! Лястовичките отлитат от леда милева. Две лястовички стегнати за път. На детската градина се въртят. Ей, деца, излезте вън да се простим, че време е на юг да отлетим. Довиждане на добър час, но имаме една молба към вас. На всичките добри деца с бели, черни, моргави лица за детската градина разкажете. Предайте им от все сърца привети. Ей, ластовички, пътници крилати, на пролет, пак в гнездото си елате. Много хубаво стихотворение. Абе, много интернационални поздрави има днес. Какво ще станеш ти като пораснеш голямо? Елина. И ти, Берлина. И на тебе ти пожелавам всички световни сцени. И ще се напълни с български балерини. И български оперни певци. Усмивка, аплодисменти. Ех, че хубави пловдивчанки. И на сцената идва още